всяка една ситуация, освен футболен интелект и умения технически, изисква да бъде разменена от треньора, тренирана в упражнения със или без съпротива, за да можем да я видим в мача. Централен нападател, който има човек на гърба и иска да получи топката. Тръгва обикновено срещу владещия, но той тръгва на такава скорост, че в момента, в който паса му се подаде, той се подхлъзва и пада, защото тогава е на максимална скорост. Трябва да определим една зона, в която той трябва да получи топката. Това ще е някъде 3 метра под линията на защитника. Но това място той вече трябва да е овладял своята скорост, да е полуобърнат и вече да е наясно какво ще прави. В случая има човек на гърба, 10-ти номер му е дал ъгъл на подаване, обратен пас и завършихме атака. Друг вариант, който трябва да се проработи, е когато слезне да иска топката на крак. Ако защитника го следва, полузащитника може да тръгне с дрибъл и той направо да се обърне напред, за да иска топката в дълбочина. Друг вариант, когато защитника иска да го бие за първа топка, да направи поемане с обръщане, след като го гардира. Друг вариант, когато защитника не му е на гърба, да може да направи поемане и да тръгне с лице, отвеждайки го навън и после го вентира към вратата. Стандартно халфа може да тръгне с дрибъл, а той трябва да отвори за пас 2, комбинация 2, за да може с едно поемане да излезе. Ако защитникът затвори линията на подаване, трябва да получи пас дълбочина и пак може да стигне до удар. Избора за решение на ситуация в мача зависи от реакцията на защитника и комуникацията между